Отново сте с Kingdom Property. Вижте следващото изгодно предложение, което ще ви покажем. Останете с нас! Супермаркети, аптеки, фитнеси, спортни съоръжения, зала фестивална и стадион Академик. Това са само част от плюсовете на най-новото ни предложение. Намираме се днес в квартал Слатина и ще ви покажем 3-стаен апартамент, напълно обзаведен в тази сграда, на 13-ти от общо 14-ти етаж. Да не забравяме и факта, че бъдещата метростанция ще бъде на 5 минути пешеходно разстояние от нашия имот. В близост се намират училища и 3 детски градини, една от които всъщност е точно до нашия блок. Заповядайте да ви го покажем. Намираме се в входното антре на нашия апартамент. Както виждате, има достатъчно пространство за вашите потребности, благодарение на огромния вграден гардероб, който се намира точно тук до нас. А ето тук се намира и нашата кухня. Заповядайте да погледнем. Точно тук до мен се намира отделната кухненска част на апартамента, а срещу мен се намира и отделната тоалетна. Както виждате, настилките в кухнята са от естествен паркет, а това е вашата трапезария. Нито една дума и нито една снимка не могат да представят имота ви така, както едно видео представяне. Това в момента е най-ефективният метод за достигане до голяма аудитория от купувачи. И ако вие искате да направим подобно видео на вашия имот, свържете се с нас. Kingdom Property. Намираме се в просторния хол на нашия апартамент. Както виждате, той и останалата част на апартамента са напълно обзаведени. В допълнение за информацията на апартамента мога да ви кажа неговата квадратура. Той е 87 квадратни метра, като изложението е северо-западно, а отоплението е посредством ТЕЦ. Както виждате, холът разполага и с тази просторна тераса, която всъщност е свързана и с кухненската част. Апартаментът има следното функционално разпределение. Широко антре, баня с тоалетна, отделна тоалетна, кухня с достъп към остъклена тераса, слънчев хол и трапезария с достъп към остъклената тераса, спалня, баня с тоалетна и спалня с тераса с спираща дъха гледка. Стани изключителен посредник в недвижимите имоти, като продаваш чрез иновативни подходи и оставяш доволни клиенти след себе си. Запиши се в единствената академия за брокери в България, като можеш да научиш повече на simeonsimeonov.com. Наистина, гледката и от двете тераси е феноменална. Вие забелязахте, плюсовете на апартамент са правилната форма на стаите и възможността за преустройство в 4-стаен апартамент. Важно е да знаете, с закупуването на този имот получавате и таванско помещение, което е около 5 квадратни метра. Ако вие проявявате интерес за този имот и искате да научите малко повече или направо да организираме ден и час за оглед, обадете се на посочения номер.